Alltså verkar vinste Ines är på dig, det är så att jag kan ha en stor episod. På det här stället är det bakvars. I problemet med det här episod är att jag kan ha en stor Big Show. Ruff, ba, clash. Το φινόνιο επεισόδιο του διάξει έτσι διάφορο SmackDown δυο από εκεί νου σε γαίρε την Backlash. Τι έτσι μάτσα στις απότσινες. E não sou nisto por isso até certo. Na seca beira o chuveiro se o se spot o se sentir overal. Me posto pechelim точно две точки за шанс за титулата. На всички точки получаваме шанс. За победа над 83 оверал получаваме 3 точки. За победа над 86 оверал получаваме 5 точки. А за победа над 88 оверал получаваме 7 точки. И ето че Джони Гаргано излиза. Искам да напишете в коментарите как сте по-добре да говоря по време на епизода или просто мачвате. И да трябва да казвам каквото ще казвам и в начало също. Но тогава Биг Шоу го нападна. Беше се нагласил Джони Гаргано, но Биг Шоу му провали ентранса. Може и да не чувате музиката на Джони, когато е там. Когато излиза, защото нещо вече няма музика в YouTube, когато се поставя в кетчът. О, тук дали Джони Гаргано ще се измъкне? Да, успя. Neckbreaker. И ето че Джони Гаргано има по голямо предимство и каква хубава хватка от Джони. Сега сколко тежкото мъже. Това беше великолепен скок и не, Биг Шоу се измъкна от поредната хватка. Тук малко Биг Шоу копира Джони до някъде. Блокиране от Джони и какво стана? Биг Шоу, Биг Шоу направо му спря въздуха. И сега, блокиране от Джони. Синчър. Булдоза слям. Опитал се да тушира Биг Шоу. Едно. Не, не успя. Засилва се и Клоузлайн, Енсекюри. Но сега опит за финишър. Финишър. И финишъра му влезе направо в брадата. Роубрейк. Еми, сега вече Джони Гаргано би трябвало да го приключи. Биг Шоу се измъкна от качването на Джони. Сега, какво се опита да направи Биг Шоу? Иска да притисне главата на Джони. Да знаете, скоро ще има поредицата с Universe Mode. Истинския Universe Mode. Просто би трябвало малко време.
Big Show se opita da ga udari. Ну, ето че Джона Гаргано отива от второто въже да скача. И опит за туш, опит за туш. Едно, две, подигране. Мисля, че Биг Шоу ще иска да победи Джона Гаргано в този баклеш матч. И нека да видим какво ще стане. Джони Гаргано много използвал медията си. Таунтва на Биг Шоу. Бутоса слям. Дали ще има submission move? Финишър. Направо Биг Шоу кръвна за световно. Дали тия две точки ще дойдат при тази? Не, не успяха. И сега Биг Шоу какво ще се опита? Биг Фут. Субмишън? Бабе, това не е субмишън. Дали ще... Финишър! Финишър! KO Punch! KO Punch от Биг Шоу! Какво стана? Биг Шоу го победи. И още едно нещо, което забрави да кажа. Че когато загуби Джони Гаргано, му се свалят 3 точки. Тъй като той няма, ще стане на минус 3. Това е ужасно. Нека да отиваме към SmackDown. Само да скипнем Backlash. Знам, че това се получава нещо като Universe Mode, но... Мисля, има намаз за титулата. Нямаме нов шампион. Идеално. И на рандом се избират опонентите на Джони Гаргано. Тъй като тук няма матч с него, ще добавя матч. Дълно поредицата да ми харесва. Но, бе. Направо на рандум. Стинг не е в Юниверса. Този Стинг точно. Джейк Робърт Снейк. Без той ще да направя такъв матч, ако не бях започнал Юниверс Молд. С SmackDown. И ето, че сме в SmackDown за втория матч в този прекрасен ден. И този епизод би трябвало да го очаквате в същия ден, когато усилам, т.е. неделя. Ако не е в неделя, ще е в понеделник. Т.е. 25 май или 24 май. И честит ден на българската култура и писменост. Или честит ден на буквите. Както който така вика. И ето че този матч никога няма да го видим сигурно повече. Но хубавото е, че Джони Гаргано сега е срещу 85 оверал. И така може наистина да вземе 3 точки.
И ако направи 5 звезден матч, взема още 3 точки. Не, още 2 точки взема. И ето, че този път няма да му проведат интереса на Джони. Трябва да чуете музиката поне на интереса. Не знам как загуби от един кейл пънч в баклаш. Ако тук направи 5 звезден матч, това ще е много добре за неговата кариера. Защото ще има 3 точки. На 6 точки има матч срещу AJ Styles, поне за сега. Защото той е шампион. И той може да участва и за Money in the Bank, което има шанс да се случи, има шанс и да не се случи. Ето Джейк Робър захвана много лошо от Джони Гаргано, но той се измъква. Какво се опитва да прави Джони Гаргано? Нек Беликър. Усколко текто мъже сега ще направи? Не, неуспешно. Джейк Робър го взема. Тук се вижда, че Джейк Робърт е много по-голям претендент, отколкото Биг Шоу. Но какво ще стане? Само един Джони Гаргано стане. Ревърсал. Удари с крак. Нещо странно е, че все още се направил тъмнела за този клип и затова трябва да побързам с самия тъмнел. Апъркът от Джони Гаргано. Скок отново неуспешно. И Джейк Робърт го хваща. Неподготвен. Джейк Робърт се опитва да му да му направи нещо на ръката, може би. Защото тук контузията хич не е добре. Сега, какво ще направи некбрейкър? Блокиран от Джейк Робърт. Това мисля, че беше опит за финишър. Опит за синчър, но не, неуспешно. Ензигюри. Сега, трети опит за скок от третото мъже. И отново неуспешен опит. О, нейкбрейкър. Много буват всички, но нормално. Може Джони Гаргано да се е фейс, но публиката не спира. Което всъщност не е много нормално, но сега финишър. И преди малко имаше бутоза слам и финишър е направен. Сега рефера едно, две. И се повдига. Джейк Робърт се повдига. Това не се очакваше, но имаше и шанс да не се повдигне. Не, какво прави с ръката му? Мисля, че е чуп. Какво ще се опита да направи Джони? Синчър, това е синчър.
to vás zabolá. Tady ještě mám opice. Submission move. Myslím, že dám neúspěšný. Helikarnada. Za čtvrtí opět ze skoku tady tuto vařet. I nesit neúspěšnou. Opět za tuž referát Brano. Dvě. I povděrané od Jake Robert. Dva jenom úsledný oponent. No, Johnny Gargano, no, já dostal nic, jak potom musíš tu. Big Show. Mini Arkeo, jenom še... I será opět za budou zase tam, da, i to úspěšně opět. Será, submission move finisher. Tvoj kraj za Jake the Robert. Eto če tri točky so dobre došli za Johnny Gargano. I v tozi epizod Johnny Gargano se učiva s 0 točki. Ako bi hrešal tozi epizod i ako ne ste se abonirali, abonirajte se s kampanjata, za da bi izlizat izvestja za ošti takiva videa. I ne zabravajte da ostavite един мощен лайк за победата срещу Джейк Робъртс.